Здравейте, драги българи! Включвам се тук от покрайнините на София. Това зад мен е Северния парк, който не го е посещавал да го посети. Това зад мен е Северния парк. И тук е края на града и полето. И сега какво аз искам да кажа на някой, който би го чул. Искам да кажа нещо. Не ви ли се струва, че в България вече имаме прекалено много разделение? Не ви ли се струва, че прекалихме много в тези неща? Не трябва ли да се прекрати това политическо разделение, партийно, футболно и всяко едно такова? Не мислите ли, че това разгражда обществото? Не мислите ли, че държавата отива на зле и сме в опасност? Защото аз мисля точно това. Без външен враг, без война, ние ще си отидеме като народ и като държава. Ние сме малки, малобройни, в сравнение с огромния свят, в който живеем. И ако не се вземем в ръце, ако не осъзнаем какво се случва и че най-важното за нас е единението, мира в обществото и заедно задружно чрез съединението прави силата да правиме нещо, ние ще се избиеме помежду си, ние ще се самоубиеме като народ и като нация. Ето го човека, не знам дали се вижда на камерата, човека си пасе там овце в покрайните на София и въобще не се притеснява от някакви дълбоки политически и други глупости. Да не говорим за футболните хулигани, които се бият помежду си. Братя, разберете, докато се мразите и биете, държавата загива. Това ми се искаше да кажа и надявам се някой да го чуе и да го разбере това нещо. Надявам се да съм направил някакъв що-годе нормален клип. Пожелавам ви на всички да се осъзнаваме достатъчно скоро и достатъчно бързо и въобще да се осъзнаваме, защото иначе нищо добро не ни чака. Силно се надявам да има повече мислещи, разумни и мъдри хора в България, които да осъзнаят опасността, която сами ние си предизвикваме и да се вземат адекватни мерки. Иначе не виждам какво ще стане с нашата страна.